Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Лидия Стойчева и играя в фолклорен ансамбъл България от нещо като 37 години. Въпреки, че някои биха могли да поспорят по случая, тъй като в зависимост когато гледате видеото, или ще сме ги навършили, или те първо ще ги навършваме. Тази година. Шегата на страна, работя в сектора на банковите и на финансовите услуги и се занимавам предимно с финансови злоупотреби. За себе си бих могла да кажа, че съм това, което хората наричат чистокръвен европеец, може би заради многото домове, които успех да създам из Европа през последните години. Но в крайна сметка живота ме научи, че когато си с правилните хора, дори да размениш малко цветовете на ежедневието, както в случая на италианското и на българското знаме, или добавиш малко червени ленчички от танци, манци, особено манци, както в случая на английското знаме, думата става едно прекрасно място с любимите ти хора. Това е и случая на фолклорен ансамбъл България за мен. Една прекрасна група от красиви хора с различни характери, с различни личности, които когато са заедно са още по-хубави, още по-шарени и още по-щастливи. Приятели, като семейство. Една от любимите ми случки, както в случая играхме преди около 5 години в Прага на един фестивал с групата, абсолютно неочаквано и погрешно от моя страна. Скочих неочаквано в центъра на сцената. Добре, че до края на танца горе-долу, дали защото другите позабавиха или аз избързах, успяхме да завършим без проблеми. Но абсолютно остава случка любима моя, която представлява забавление и шеги от страна на всички, особено от моя към себе си до ден днешен. Поздравявам ви всички, пращам ви много поздрави от Италия, надявам се да се видим скоро и да потанцуваме заедно. Чао, целувки!